И сме тук на опашката на най-голямото магично събиране в Европа, Blackpool, в Англия, къде ще ви го покажа. Уникални неща са, наистина това е най-много хора, най-много магиоси събират. Аз дойдох в действие сутринта, защото закъсняхме заради един колега фокусник. И погледнете за каква опашка става въпрос. Това е вече където е по-късно. И навътре продължава още повече. Откачено е, човек трябва да се такова с много търпение. Трябва да се въоръжи с много търпение. Но повярвайте ми, заслужава си това, което видите вътре. И след един час стоене, вече сме вътре, заедно с Максуни и Гого Реквием. И влизаме, без папараци, моля. И влизаме в Blackpool, в Winter Garden. И сега ще ви покажем. И сега ще видите най-големия магичен магазин. Само не знам Гого къде отиде. Ще го изчакаме тук, може би. Отвори. Нека да видят какво е това. Това е програмата. Мацки. Сега да видим какво друго има. Стига гледа мацките. Това не са интересни неща, Сони. Това са всички хора, лектори и хора, които ще участват в Blackpool, които ще ни забавляват нас, простосмъртните магиосници. Ханс Кок, сигурно го знаете, Джошуа Джей, Динамо, хора! Динамо! Даниел Гарсия, само важни клечки са тук. Само най-важните клечки. Направо нямам търпение. Вау! И навлизаме вече в магичния магазин. Търпение. И всичко това са магични магазини, хора. Започнем от този край. Имам точно този човек, в момента трябва да взема разни магии в момента. Всякакви работи с монети. Може да видите тук. Невероятно е колко много магиосници има. Това са наши приятели от нощи. Се запознахме. Приятно ми е. Hey, my friend. Hello, how are you doing? Nice to see you. I'm for my YouTube channel. YouTube. Hello. Yeah. We're here in Blackpool having a great time, looking at all the dealers. There's lots to see today. Yeah, lots of money. Don't spend all your money. This guy here is one of the best guys I know. Definitely got some good tricks. How come the Guardi ain't got you yet? Yeah, I know. They did it me. Yeah, I know. I have this from him. Yeah, I bought good. this. I got a set of the silver cups and balls. Yeah, pure silver, you know.
But the Amazing. bigger ones, you know. Very I nice. go now to buy some stuff. Bye bye. Манипулации с стопки и Суни направо откача в момента. Гледа ги любимите му неща. За всеки един от вас, който обича. Трябва на мен. Какво ще си кажеш за това, което виждаш в момента в Blackpool? Супер е. Уникално е, нали? Аз си казах, че ще бъде огромно. Ще е наистина огромно. Огромно е и... Аз току-що изкарчих около 900 паунда. Много бързо. Религията винаги е била изкуство на прага на изчезването. Била е на прага на изчезването заради природата на това изкуство. Тайните му пазени през вековете, хора са си жертвали живота дори, за да ги опазят. Предавала се от учител на чирак, подобно на ситите от междузвездни войни. Знайки това и изпитвайки го до някаква степен на собствен гръб, защото през 90-те, когато започвах да се занимавам с магия, положението беше сходно и в България. За мен е шок да видя всички тези сергии и хора, които продават своите тайни, направо отчаяни някой да ги купи. Представях си ги като гладни бебета пиленца, крякащи към майка си за още едно червейче. Но ако преодолея вродената ми българска циничност, може би успявам да съзря и част от голямата картина. Ако бях живял в онова време на свещенност от миналото, надали щях да успея да стана магиосник. Сигурно щях да съм помощник конярче или нещо къде по-неславно. Тази прозрачност в изкуството е това, което го разви до тези висоти. В момента магият се развива с шеметни темпове. Много неща, които в миналото са считали за невъзможни, вече са реалност. По времето на години да направиш кърпичка да изчезне и да си покажеш двете ръце празни е било върха на технологията. А преди близо 30 години Копърфилд направи статуята на свободата да изчезне. Да изчезне! И това преди 30 години. Ами сега? Ами какво ни предстои? Същевременно се потискам и вдъхновявам, като гледам как изкуството ни е сложено на пангара като стока за продан. Но реално погледнато, вече всичко е сток. Какво ни остава, освен да бъдем една доста добра стока? И сега в момента съм на първата ми лекция в Blackpool. И тя е на Морган Стеблър, илюзионистът, менталистът, който огъва лъжици и велици само единствено със своя ум. Сколко много хора са дошли да го гледат. И ето го и него, подготвя се в момента да излезе на сцената. Ще бъде уникално. И дойде време за гала спектакъл. В Blackpool има не един, не два, а цели 3 гала спектакъла. Всяка вечер има по един гала спектакъл. И в тази прекрасна, уникална зала, и която не е с един
а два на вечер, за да може да побере всички тези магиосници и хора, любители на изкуство, които са дошли да дойдат да гледат. Уникално е, по принцип е забранено да се снима, както и на лекции, но ще се опитам да снимам мъничко, колкото да ви покажа горе-долу как изглежда, дано да не ме изгонят. Стискайте палци! А на втората вечер, след като всичко друго е приключило, се провежда в един бар вътре в Уинтер Гарденс състезанието "Победи пръчката". Това е мястото, където магиосници показват своята истинска тъмна страна. Или по-скоро да кажа просташка страна. В публиката на случайен принцип се хвърват 5 гигантски магични пръчки. Трябва да издържиш 3 минути на сцената, без тези пръчки да бъдат вдигнати. Като първата минута ти е бонус, никой няма право да дига пръчката си. Тези магиосници бяха варвари и не оставяха почти никой. Шокиращият фактор беше най-важният, за да ги спечелиш. Пръчката, бате! Пръчката! Аз решавам съдбата, това е! Аз в един момент улових пръчката и бях единственият, който не я вдигна, за да оставя човека да си свърши номера. Получих някой друго освиркване заради това, но се накефих, че прицаках другите хейтери. Човекът, който спечели, за съжаление, не мога да го излъча тук, защото сигурно YouTube ще ми закрие канала заради липсата на цензура. Но ще спомена, че той беше гол и фокусът, който направи, беше свързан с най-интимните му части и умението да правиш предмети да летят в скоби, пак свързано с интимните му части. После разбрах, че това го прави от няколко години и все печели. Хора, потресен съм повече от вас. Дори имат шоу за тези от нас, които са гледали първо тогава шоу, обаче имат приятели, които в момента чакат, нали, да гледат второ тогава шоу, и има отделно шоу специално за нас, за такива моменти. По време на престоя ми в Блякпул за втора година видях невероятни магиосници, като Динамо, Ханс Клок, Даниел Гарсия, Дейвид Стоун, Майкъл Стеблър, Руби Коби, двама световни шампиона от физъм, половината на шумели магиосници от всички версии на Търси талант, консултантите на най-големите магиосници и много други. Имах и страхотното чувство мен да ме разпознаят. Когато разпускахме в единствената кръчма в Блякпул, която работи до малки часове, Ръскинс, до мен се появи магиосник, който ме е гледал на почивката си в България в хотелът Солне Севър и каза, че това е най-доброто цялостно шоу, което е гледал на магиосник. Останах безкрайно трогнат. Хора, в Блякпул се видях с още няколко готини българи, като Айван Старбой, супер яките му родители, Макс Суни, който се очертава да стане страхотен манипулатор, а това в нашето изкуство е много хубава дума, и Гого Реквием. Гого е македонски магиосник, който знае много добър български и още 5 езика. И има интересен канал за магия в YouTube. Ще се радвам, ако се абонирате за него и му хвърлите око. Ще оставя линка в описанието. Той прави и серии за световната история на магията, нещо, което искам и аз да започна да правя в моя канал. Вижте неговите клипове за история, ако ви интересуват, и ми напишете в коментарите дали искате и аз да направя клипове за великите магиосници от миналото и какво са успели да постигнат и защо са толкова велики. Аз съм Зайн, надявам се, че това видео ви е харесал и ако искате да видите още видеа от мен, се абонирайте за моя канал, разгледайте го, има много видеа от всякакъв тип, свързан с магията. Видеа, в които магията се чува през екрана директно във вашите ръце, видеа, в които ви уча на магия, такива, в които правя улична и сценична магия и много други.